Здравейте хора, как сте? Всичко окей? Всичко наред? Завършвам се с нова реакция на културно-развлекателното, спокойно предаване Диви и красиви. Тия мъгат на в топките. Шегувам се, къщата е пълен хаос и нямам търпение да започна да го обсъждам, така че нека видим какво се случи в следващите два епизода на Диви и красиви, които определено са диви, обаче оттам не ми изглеждат много красиви. Така, първият епизод започва с продължението на коктейла от предходния, където съответно са посрещнати новодошлите Гош и Ирена и имаме така първата, може би някаква степен заигравка, не знам аз, между Гош и Ина. Тя е с дивана мач в момента. Да. Ти затова ми каза да не лягам там, нали? Да, тя затова така, иначе не е Добре, колега, на какво ще стане? Тук той влезе малко грубо, бих казала. Според мен се искаше по-скоро да се пошегува, не съм сигурна всъщност, но за човек, когото не познава, да се изкаже по този начин, може би е малко странно. Отделно цялата, изключително неловка е цялата ситуация за абсолютно всички. Йордан гледа в земята и пуши, Ина се чуди как да му отговори, нали, може би не иска тя да е много груба, обаче сега съответно няма да му остане длъжна. Другите се опитват да вкарат някакъв хумор и общо взето много странна ситуация. Точно неловка ситуация се получи. На другия ден обаче Гош се извинява на Ина, доколкото поне разбрах за това, което показва, че, защото то не мога да кажа, че е било някакси много грубо отношение към нея. По-скоро по-така остро влезе с идея, според мен, може би някаква закачка или просто някаква шега, което обаче към човек, когато не познаваш, не знаеш как ще реагира, не е много уместно. При условие, че ти си влязъл буквално преди примерно половин час или там час. Някакси аз не бих подходила по този начин, разбира се, с времето могат да почнете да се шегуват, няма нищо лошо. Да, след това на другия ден обаче той се извинява за това си изказване на Ина. Искам да ми обещаеш едно нещо и то е да преживееш това предаване на Макс. Наистина да му се насладиш и да не се затваряш към нови хора. Сега тук ми направи впечатление, че Гош говори на Ина, все едно я познават и все едно е бил в това предаване още от първия ден. Не знам дали нещо да изпуска, обаче доколкото разбрах, той е там от по-малко от 24 часа и вече започва да й говори как тя трябва да го изживее, това е възможност и така нататък. Най-вероятно тя това го знае. Малко беше ненужно точно това изказване, при условие, че той не знае в детайли какво се е случило и не познава Ина почти. Самия той каза, че е малко предубедено е подходил към нея. Така че, не знам, такива коментари малко при условие, че не познаваш човека и не знаеш много ситуацията, на мен са ми, често казвам, излишни. След това той подарява на Ина един от своите ламци, рандъмли, не знам защо, и оттам си помислих, че ще се насочи към нея да я ухажва, но по-късно се вижда, че той всъщност се е насочил към Николета, с която се оказва, че имат доста голяма възрастова разлика. Как те гледам с други тайтанични Вайло, не ме пия, аз просто не се кефам пред неща. И това в мое присъствие молбата ми към тебе да не го правиш. Значи, вижда се, че момчето има доста голямо самочувствие, не знам дали е с покритие или без. И общо взето, която си хареса, е свикнал тя да е негова, да няма конкуренция, да е най-добрия, най-големия и се мисли, поне доколкото виждам, за най-добрия, най-големия, най-красивия, най-популярния и така нататък. Обаче, първо той влиза в някакви... Сега не бих казала, че Николета и Вайло са заедно, в никакъв случай, но сега се виждаше, че си казаха някои неща, бяха така заедно, близо един до друг някакво време и тя, Николета, си каза, че тя даже мисля, че по-скоро тя отначало тръгна към Ивайло и си призна, че иска, може би, нещо повече. И сега Гош влиза в тези
може би някакви начални взаимоотношения между тях и казва, не на мене тия, някакви там размяна на някакви интимности между Николета и Ивайло и повече не го прави, което за мен е доста не на място, така бих се изразила по-меко, защото не може просто така да влезеш в някаква къща преди по-малко от 24 часа, харесала си някоя жена и да си кажеш, о не, аз те харесвам, така че ти с него няма повече да комуникираш, няма да имаш близост и така нататък. Чакай малко. Хората са там да се опознаят, да видят дали този е за мен или онзи е за мен и ти просто е така да влезеш да кажеш, не, понеже аз те харесвам, ти няма да имаш някаква близост с него, малко ми се струва неуместно някакси, да казваш не на мене тия, ми е малко, не знам, изглежда много самонадеяно, сякаш се взима за нещо повече от Ивайло. Отделно, че той с Николета си е говорил примерно, това е може би втори, трети път, не знам дали преди това нещо не са се разбрали, разбира се, коментирам това, което дават в видеото, не знам преди това колко са си говорили, обаче някакси това ми е... не ме кефи някакво такова отношение и държане, често казвам. Обаче от начина, по който Николета се усмихва така малко прикрито, за да не изглежда, че е грейнала цялата, се вижда, че на нея това и харесва, защото той по някакъв начин проявява нещо като някакво собственическо чувство към нея, което според мен я ласкае до някаква степен. Но това за мен си е червен флаг. Може да изглежда като нещо атрактивно, това, че е избрана и той си е казал, аз искам теб, затова нали, ти няма да правиш някакви неща и ти ще си моя. Но като цяло в дългосрочен план не е яко. Особено да ми дадеш това, от което аз имам нужда. Да. Ти какво ще нужда? Ами аз искам много стабилен мъж до себе си в моя живот. Аз вече искам семейство. Не е само партията. Аз партия не хора. Значи имам чувството, че този разговор съм го водила няколко пъти и дори можех да предвидя какво ще каже той до някаква степен, защото когато един мъж те харесва, той е готов, каквото му кажеш, че искаш, той ти каже да, аз мога да ти го предоставя. Тя го пита, ти можеш ли да отговориш на нуждите му, той казва да, ама ти от какво имаш нужда всъщност, т.е. аз мога да ти го дам, обаче ти все пак кажи. Тя му казва, че иска семейство, деца и не иска вече да ходи по партия, той аз вече не ходя по партията, което е малко... Не знам, имам чувството, че е малко несериозно тук той подхожда. Друго, което ми направи впечатление, тук не съм го заснела, е, че той каза по някое време, Николета е най-желаната жена в къщата, или може да префразирам по някакъв начин. Тя може да играе както стратегически, така и по любов и тя самата му казва, че схемите в къщата тя ги върти. И вижда, че около нея има, смисъл, тя привлича вниманието на останалите и наистина е желана. И затова той си казва, тя изглежда като най-добрата, а аз заслужавам най-доброто. Сега дали те наистина са мач, дали имат някакви ценности и приоритети и дали наистина ще си подхождат, това в момента въобще не е ясно, обаче той, тъй като тя изглежда като най-добрия избор, той автоматично ще избере най-доброто. Разбира се, сега те трябва да се опознаят и наистина с времето може да се окаже, че са мач, обаче някакси много повърхностно имам чувството, че разсъждава от начало. Друго там беше казал, ние имаме еднакви, нали, по татуировките си приличаме, подхождаме си, така че най-вероятно сигурно ще сме мач, ще ни се получат нещата. Както споменах, сега не знам точно колко е възрастовата разлика, обаче ми изглежда наистина, че имат може би, сега не знам колко години, което до голяма степен също е някакъв недобър знак, че най-вероятно може би няма да им се получат нещата, разбира се, ще разберем с времето. Обаче да, имам чувството, че той подхожда някакси много първосигнално и може би не много със сърцето си в тая ситуация. Следва поредното предизвикателство, където мъжете с превръзка на очите трябва да наредят някакви купчета, направлявани от своята партньорка и така да образуват името на поредния спонсор на Диви и красиви, защото сега, в крайна сметка, Диви и красиви е един скъп проект и си трябват парички. За мое учудване, победители тук са Йоан и Ирена, на които обаче след това победата им е отнета, което не ме очуди особено.
защото неволно или съзнателно или несъзнателно Ирена е направила нарушение. Сега не се знае дали просто без да искала там си придържала дъската с ръка, което не е позволено, или нарочно го е направила, както и де, но да, те не са финални победители в това предизвикателство. Няма какво да кажа. Нямаш какво да кажеш финал. Нямаш какво да добавиш. Има ли смисъл? Явно няма да ходя по срещи и така нататък. О, Йоан за първи път печели нещо и точно сега му отнеха победата. Това е много гадно. Значи за пореден път той човек издраматизира изключително много и показва едно, според мен, не много зряло поведение на един 30 годишен мъж. Това той го прие по-навътре, защото на предните предизвикателства беше общо взето последен и сега това беше неговия шанс отново да докаже, че той може да се справя с тези неща. Обаче точно пък тук му отнеха победата, но пак казвам, той изключително много издраматизира, аз няма да ходя по срещи, то се е видяло и все едно стана голямата работа, понеже пък не могат с Ирена да седнат да си поговорят и да пият по нещо или да вечерят заедно, задължително трябва да ходят и някаква среща. Знам, разбира се, че да излязат навън пак е възможност, нали, да подишат въздух и да сменят обстановката, разбирам. Обаче, ако наистина е за срещата и за опознаването, аз преди съм го казала, това може да го правите във всеки един момент от денонощието, защото живеете заедно. Съответно, начинът да изберат все пак победител в това предизвикателство е чрез гласуване. И така, за невероятната романтична среща, която е просто да отидат на един кей и да погледат малко лодките и след това да седнат отстрани на два стола и да си поговорят. За това невероятно романтично изживяване са избрани Николай и Симона. Студено ми е обаче да ти кажа, може да ме прегърнеш малко. Сега може да ме целунеш. Забрави да ме целунеш. Значи, според мен тук Симона беше на среща, а Николай просто изпълняваше всичко това, което тя му казваше. Тя искаше тази среща да изглежда по най-романтичния възможен начин и те по този начин да се види как са най-стабилната и най-влюбената двойка в къщата, затова тя направляваше и контролираше всеки един момент от тази среща. Изглеждаше ми доста неавтентично, доста изкуствени бяха според мен, не си казаха кой знае какво, говориха общо взето само за предизвикателството и не вярвам, че те наистина градят нещо или че имат шанс навън. Така обратно в къщата, и то буквално, защото първоначалният проблем, който назрява, е момента, в който Гош започва да държи сметка на Тея за това, че тя е избрала Симона и Николай. Защо точно на Тея от всички възможни, не знам. Също не съм сигурна дали точно се обръща пряко към нея или тя се намеса в разговора по някакъв начин, не знам. Обаче, общо взето драмата тръгва оттам, че Гош започва, нали, да я пита ти защо избра Симона и Николай, се вижда, че Тея и Симона мисля, че са си близки и все пак Николай и Симона са отначало заедно и общо взето, нали, Тея така си е преценила, затова той няма право да я обвинява, но оттам общо взето те се скарват и започва драмата. Моментът, който ме изненада, макар че си мислих, че вече нищо не може да ме изненада в реалити предавания, е този, когато съответно Симеон се опитва да поговори с Тея, да я успокои, обаче тя пък започва да го обвинява, че едва ли не защитава той Гош, а не нея, той се опитва да общо взето някакси да балансира ситуацията и да ги сдобри едва ли не, или поне да се опита и двата лагера така да ги усмири, бих казала. И тогава става това. Ти ми кажа, че не съм нападената следващата. Защо ти ме нападаш? Ама, лъжим или... Просто спри да ми мислиш това. Това е единствено, да, заради. Първо, не мога да повярвам, че въпреки че вижда, че Симеон се превива от болка, тук Йоан и Ирена първоначално продължават най-необезпокоявано да си говорят, все едно нищо не се е случило. Второ, what the f***? Това беше просто безумно.
И общо взето от тук аз осъзнах някакви неща. По-късно, между другото, гледах и интервюто на Коцето в подкаста на Диви и красиви. И общо взето тогава излязаха наяве агресиите на Тея към мъжете в къщата. Общо взето тя е подходила агресивно не само към се вижда Симеон, защото той има много кадри, в които се вижда, че тя му биеше Мари или го удря на същото място, нали, по-лекичко, със сигурност. Обаче тя е подхождала агресивно и към Коцето, и към Йоан и мисля, че към още някой. Което е абсолютно недопустимо. Така завършва епизода и аз съм гледала очевидно вторият и знам какво ще се случи, но тогава си спомням, че си казах, ако те сега не я изгонят, си бях казала, че аз никога няма да спра да хейтя това предаване. Симона, смяташ ли, че те трябва да напусне предаването? Не, първият път ти дадох втори шанс точно за шамарите и тя се поправи и смятам, че пак се оправи и всеки заслужава втори шанс. Още от началото на техните взаимоотношения, според мен, Симеон търпи недопустимо много. От Тея то не бяха караници, крясъци, постоянно между тях двамата и плесници, там бутане, блъскане и така нататък, което за мен е абсолютно недопустимо и не мога да си обясня защо този човек търпеше това нещо. Ако му е само за играта, да използва да стигне до края, една победа според мен не си струва цялото това нещо. Ако примерно може би има много голямо привличане и химия и така нататък, пак какво ще е това привличане да търпиш нещо подобно? Според мен той омаловажава сериозността на нейната агресия не само към него, но и към останалите мъже в къщата и до голяма степен също и повечето участници също го уважават, най-вече според мен, защото агресията е от жена към мъж. И защото от друга страна става въпрос за Тея, която те всички твърдят, че много я обичат и там създава настроение, забавлява хората, много иначе лъчезарна, емоционална и като цяло те искат тя да остане. Забравих да кажа, че по-късно се разбира това вече във втори епизод, че тя не е тръгнала нарочно към него да го удари между краката, а просто той бил застанал пред нея, тя седяла на някакъв стол и просто като тръгнал да си прехвърля единия крак върху другия, тъй като е била с високи обувки, без да иска, просто го е ударила с крака си между краката. Което, означава, че е било абсолютно неволно това, не е имало явно камери на това место и не са могли да го заснемат, но това мога да го повярвам, че без да иска, докато се просто неволно го е ударила, това е окей. Обаче по отношение на останалите примери на агресия, които те дават, най-вече към Йоан, и останалите примери, които съм виждала, нали, тя да бие плесници на Симеон и да го удря уж на игра и съвсем лекичко, пак между краката, този път наистина сериозно, съм абсолютно на мнение, че такова нещо няма място в тая къща и Тея трябва да си тръгне. Агресията си е агресия, не трябва да се толерира под никаква форма. Има го това омаловажаване на агресията от жена към мъж, най-вече заради факта, че физическото проявление на тази агресия при мъжете е съответно много по-малко, отколкото при жените, защото жените нямат толкова сила нормално. Обаче не трябва да забравяме, че освен физическо проявление може да има и психическо проявление тази агресия и това наистина може да стане като травма на човека. Няма значение дали е мъж или жена. Не мога да кажем, че мъжете просто ще го приемат мъжката и няма да им направи толкова впечатление, защото човешката психика си е психика, няма значение какъв е пола. Така че в никакъв случай не можем да омаловажаваме каквато и да е форма на агресия. Сега Тея твърди, че тези плесници, които удрила на Симеон, са само на шега и не трябва да се възприемат на сериозно. Той в един момент и обърнал внимание, че това не е окей за него и тя била спряла. Добре, може така да е било. Обаче агресията към другите участници е нещо, което ме притеснява, защото се вижда, че нейният подход в някакви ситуации е точно с агресия и с викове и крясъци.
което тя оправдава с факта, че е изключително емоционална, един необуздан огън. Не, според мен тя не е просто емоционална, тя просто е лабилна и няма какво да прави в тая къща. Имаше го и това в Ергена, като беше, пак имаше ни крясти, викове, разправи, скандали и така нататък. И се вижда, че според мен тя няма какво да прави в реалити предавания и трябва да си обърне внимание да работи върху себе си. Тя по-късно споделя, че всъщност е имала агресия в семейството, още от малка. Той си била свидетел на агресия от баща и към майка й и мисля, че и към самата нея, което обяснява със сигурност как подхожда тя в определени ситуации. Обаче пак казвам, не трябва да ходиш в реалити предавания, трябва да си помогнеш, да посещаваш психолог и да работиш върху детските си травми. Тя не е виновна за това, на което е била свидетел, което и се е случило. Обаче, според мен, сега трябва да поема отговорност за себе си и да се погрижи да се излекува от това, да се стабилизира и да се промени, което е абсолютно възможно, но трябва работа. След това обявява, че заради всички тези ситуации Тея напуска предаването. Всеки път, когато тръгна да ми се получава с някой, нещо се случва. Тук не мисля, че нещата и потръгват и изведнъж нещо се случва. Това, което се случва според мен е, че тя започва да се държи неадекватно и тя по някакъв начин саботира, имам чувството, отношенията си с мъжете. Сега не знам какви са и били взаимоотношенията с мъже преди това, но специално тук с Симеон той проявяваше изключително голямо търпение към нея, а единственото, което видях аз от нея, бяха крясъци, скандали, викове, шамари и общо взето драми. Тя се оправдаваше с това, че е изключително емоционална и има нужда от някой мъж да я обуздае, което според мен е изключително грешно разсъждение. Ти трябва сам да се обуздаваш, не е задължително някой мъж да те успокоява или да те балансира. Това е твоя работа, ти трябва да работиш върху себе си. И това, че смята, че това е някакъв лош късмет в взаимоотношенията си с Симеон е много дело според мен, защото всичко това идва най-вече от начина, по който тя се държи. С нея не може да се говори, имам чувството нормално и спокойно, винаги при нея трябва да има драми и скандали и това няма как да доведе до някакви здравословни взаимоотношения, колкото и тръпка и химия и така нататък да има. Ако хората не седнат и не говорят адекватно и не мислят какво говорят и не разсъждават логически, не се изслушват и не комуникират нормално, няма как да стане. Но преди да се тръгне, те отново е в центъра на поредния скандал, така за довиждане. Отново имаме един доста стабилен скандал, който е с нея и кой? Пак Гош. Сред са като куче не ме дразнила, вижте голика пред цяла България ще ме е къв си букук. Цяла България се излага. Тук много грозно Гош си изтърва нервите, нарече доста грубо букук и така нататък, махай се, което със сигурност не е окей. Тя също го обиди, даже мисля, че тя първа го обиди, каза му помяр и каза, че е неискрен, започна така да говори на Николета да не му вярва и така нататък, което според мен не е много, и то пред него, което според мен не е окей, вижда се, че още му е ядосана. Като цяло и нейното държание не беше окей, съответно той, че след това си изтърва нервите и започва да крещи и да я обижда, също не е много джентълменско. Сигурно не трябва, нали, да стои да търпи да го обиждат, обаче по този начин го направи. Не е окей. Забравих да проверя в кое реалити предаване беше участвал той, за да видя дали по този начин се държи, такъв му е темперамента, но и без да съм гледала, мога да кажа, че според мен да, точно такъв му е характера на Гош. Съответно в един момент той съвсем вече издивява и удря една чаша в пода, след това блъска един стол, което също ми направи много лошо впечатление и като цяло много неща. Типичен Big Brother бяха тези два епизода на Диви и красиви, защото общо взето имаме агресия, драма, скандали, яд и много малко good vibes.
След това се извинява за това, което е направил, осъзнава грешката си, обаче трябва да поема отговорност. Не може само с едно извинение, според мен, да мине. Не знам какво ще се случи за напред с него в предаването, но като цяло то там от 24 часа, както се вика, и вече е бил замесен в скандали, викове и доста има така неразбирателства с някои от участниците, което не говори добре и отделно, че сега чупането на чаша може да представлява опасност за останалите. Поред мен това момче има много голямо его и склонност към това да влиза в скандали, да си изразява винаги мнението и то на по-висок тон. И не съм сигурна това доколко ще спомогне за запазване на спокойствието в къщата. Демек, мисля, че няма да има никакво спокойствие в къщата по-напред. Хора, това беше моят коментар на поредните 2 епизода на Диви и красиви. Общо взето, нещата са абсолютно извън контрол и нямам търпение да видя какво ще се случи по-нататък. Ако това видео ви е харесало, моля дайте един лайк и сабскрайб към канала, за да може коментаторското ми поприще да просъществува и да процъфтява. И до следващия.